Следващият презентатор е Николай Баровски, който много от вас видяха тук, през цялото време се суетеше около техниката. Това се дължи на факта, че освен архитект, той е музикант и като такъв е длъжен да разбира от всичко. Значи ще му асистират, ще бъдат заедно с Ана Топалова и Маргарита Шакина, правилно да казах. Така. Секунда, започваме. Човекът център. Човекът 4D. Със своите емоции, движение, познание. Дефинира пространството по своя образец. Достатъчно ли е то? Или има нужда от още нещо? Преходна или вечна архитектура? Има ли тя един и устой или се променя във времето? Тези две. Претворяване, нов образ. Идеите са вечни. Няма нищо ново под слънцето. Ние не повтаряме обаче нищо старо. Продължаваме да се движим нагоре по спиралата. Кой е по-велик? Човекът или природата? Кой ще победи в вечната битка? А човекът природа ли е? Да върнем природата в човешкото пространство. Ето и време. Това трябваше да е нашия смешен слайд, но все пак и това е архитектура, както виждате. Може би човекът има нужда точно от това като нещо начално. Така, докато свърши този слайд, сега ще ви подготвя за нещо, което ще ви се случи след малко. Тъй като ви представихме една бърза сюрреалистична идея за какво е нашето виждане за четиримерното пространство, сега мислим да ви го покажем нагледно. Сега щете нещата ще участват в един малък експеримент. Първо да дефинираме пространство. Ето, да, не се плашете. Който иска може да участва, да хване лентата, да бъде част от това пространство, което захващаме. Моля, не трошете бутилки. Точно така. Ето, време да затворим кръга. Трябва да завържим всичко. Мисля, че тези, които останаха извън пространството, ще съжаляват. Тези, които са вътре в пространството, би трябвало да са щастливи. Много щастливи. Точно. Ето, вие сте част от едно бъдещо 4D множество.
А сега и аз влизам вътре. Готови ли сме? Игра на думи. Динамика. Аз си забравих кавала. Време. Идея. Ракурс. Хора. Трак. Време. Време втори път. Емоция. Дефинираме четиримерно пространство. Тук, сега, вас.